Делото срещу увеличението на таксите за детски градини тръгна днес в Хасковски административен съд. По-високите такси бяха оспорени от майката на две деца, адвокат Ростислава Жекова. С решение на Общинския съвет в Хасково таксата за детска градина стана 50 лева, от които 30 постоянна, а 5 и 6 годишните плащат по 3,30 лева на ден. Според закона за народната просвета, такси за детските градини между 5 и 6 години не се дължат. Самата община определя една такса, която е като храноден, храна на ден, която реално няма правова обосновка, правна обосновка в закона за местните данъци и такси или закона за народната просвета. Незаконното е самата част, 30 лева твърда част, тъй като тази част няма правна аргументация в докладната записка, няма икономическа обосновка в нея и по този начин се губи правото на решаващия и приемащия орган да съобрази дали тази такса е в съответствие с член 7 на закон за местните данъци и такси. Според Иван Иванов, жалбата е неоснователна. Той поиска назначаване на съдебно-икономическа експертиза, която бе назначена от съда. Тя трябва да определи себестойността на издръжката на детските градини и в частност за храна, според направените разходи за последните 7 години, както и процентното съотношение при заплащането на тези разходи от общината, държавата и родителите. Експертизата трябва да установи и тежестта върху общинския бюджет по заплащането на тези разходи от общината, предвид намалената държавна субсидия и просрочените и несъбрани вземания от родители. Според адвокат Жекова, експертизата няма да промени нищо, просто се цели отлагане на делото. Тя представи пред съда две решения на Върховния касационен съд и решения на Върховния административен по сходни дела и посочи, че в редица градове таксите за подготвителни групи са били отменени от магистратите. Нашата позиция показва се, че постановено е едно противозаконно решение в противоречие с редица правни норми. И това наше заключение ще бъде отстоявано в залата. Допълнителни доказателства, освен тези, които сме представили, няма да представяме. Осланяме се на практиката на административните съдилища в момента и на Върховен административен съд. А практиката какво показва на административните съдилища? Практиката показва, че е постановено едно противозаконно решение, което следва да бъде отменено. Делото бе отложено за 23 април.